За хора, аз съм Game Boy BG 123 и днес ще играем на Fluffy Fowl. Приготвил съм много игри, затова не може да ви стане скучно. В моя канал вече. Добре. Що всички ги първо трябва да зареждат така дълго? А, най-после. Fluffy, Fluffy Fowl. Ох. Ох. И станах на сокче. Спин. И сега ще си направим сокче. Blue cheese. Синьо сирене. Сериозно? Окей. Сега да си сложим синьото сирене. Ето фуд. Синьо сирене. Хайде да плейваме. Да, знам. Ох. Ей, стигай. Добре, пак. Е, зарежда клипче ли? Ще ми изпече. Е. Добре. Хоп. Ох. Фразмах се. Пак се фразмах. И се размазах. Хоп. Няма нищо да смачка. Това синьо сирене и без това е разрезано, ако се прасне. Плюс. А, лазери. А, резачки, пак лазери. Какво е става на тази тръба? Ох. Супер. 52. 52 пари. И реклама.
като лед. Children. Та игра е готина. Ама ми пишете дали става за снимане, защото просто само го движа това и събирам понякога пари. Ето такива. Жълти. Глас. Next fluff. Next fluffy. Това много ме хипнотизира. Ох, ох, скоро ще стана на сокче. Mission completed. Добре, минахме и взимаме 50. Време е да си вземем... Фуфи. Клипче. Това вече ме дразнят. Това вече е турмоз. Добре. Постижение отключено. Сега ще се разбия. Готово. Как да си направя сокче? Флъфи. Класати. Бъм. Ама не разбирам къде да тръгна си, да, сега да си направя сокче. Просто ще се блъсна. Аз никъде не виждам тук. Къде може да се направи сокче? О, да, ето тук. Явно в менюто. Вече ще го знам. Път? Готино! Ще изиграем още няколко игри и спираме с клип. Всеки епизод ще гледам така поне по едно да печелим. Ама днес печелихме две, защото в началото ни дадоха пари. Оле, замръзнах. Трябва да се попечеме малко. Готово. Гадост, отдавих се. Трябва някой да ме попече. Гадост, изгубих се. Окей. Това ще бъде за днес. Чао, хора. Ще те видим пак в друг.